се страхуваше от гръмотевиците, но след като дълбухата тизба и обясни, че това е част от песента на облаците, тя престана да се страхува от тях. Облаците са безнадежно влюбени в луната. Галят я, ухажват я, но тя не им обръща никакво внимание. После те се ядосват, искат да я обручат, да я изядат и затова крещят от яд и после плачат. На следващата нощ луната отново изгрява все така бледа и непостижима. На Ева даже малко ми беше жал за облаците. Тя беше станала отличен летец. Можеше да минава през заблатени райони, гъсти храсти, тръстики, всичко сложно, което може да премине един пилет. Тя го можеше без проблем. Между другото, както всички поколения на ръката. Но различното при нея си оставаше гласът ти. В началото на септември семейството започна усилен лов. Трябваше да се трупа телесна маса за зимата. А и женските искаха да бъдат красиви за лунния карнавал. Между другото, на езика на Бейнщайн думата за красив, кръгъл, нахранен и здрав беше една и съща. Може би затова винаги празнуваха нощта на ловеца. Лунния карнавал се провеждаше всяка година в края на септември в говорящата пещера на 60 км югозападно от гората на Нока.